Направихме една съвсем основна таблица, но сега остава да видим как да я запомним тази таблица. Ако аз натисна бутона за Save или бързи клавиш Ctrl S, Excel ще ми даде възможност да запиша моя файл, като вече в тази версия имам възможност, освен на моя компютър, да го запиша и в SkyDrive, което е облакът на Microsoft, в който може да се регистрирате безплатно. Има доста свободно пространство, което в последствие може да се надгражда. И ако запишем файла в облака, може много лесно след това да го отваряме от компютъра в къщи, например, и компютъра в офиса. Ние ще запишем този файл на компютъра, като избера компютър, след което ще избера Browse, за да получа този екран, в който мога да по стандартен Windows интерфейс да избера папката, в която искам да си запиша, и аз ще си запиша името на файла. Може естествено да използваме всякакво описателно име, което ни е полезно, така че ние да се подсещаме. Едва ли ще срещнете затруднения при записването на файла. В този урок обаче бих искал да обърна внимание в файловите формати. Може би второто важно нещо, което се промени в една от версиите 2007 е, освен на външния вид, файловия формат. Excel файловете се записват с разширение XLS. И когато има файл с разширение XLS, това е Excelски файл. След 2007 версия обаче Microsoft промениха файла, файловия формат, той вече е XML базиран и вече разширенията са XLSX. И по-старите версии не могат да отварят тези файлове, освен ако нямат инсталирана добавка, която да направи тези файлове да могат да се отварят. Ако имате по-стара версия и някой ви изпрати XLSX файл, то няма да може да го отворите, освен ако не сте си инсталирали тази добавка. Не по-малко важно, даже може би повече ви интересува, е, че ако ви използвате по-нова версия и изпратите файла си на някой човек, който работи с стара версия, той също така може да има този проблем да не може да отвори файла и да се наложи да използва допълнителна надстройка на Excel, за да може да отвори вашия файл. Това може да се окаже, в зависимост от техническите умения на човека, доста сложна или невъзможна задача. Затова, когато изпращате ваш файл на друг човек, може да използвате опцията Save As. Ние си направихме бърза иконка тук. Другия вариант е да напишем Save As от тук. Ако натисна стрелкичката, ще се върна в моя файл. Третия вариант е просто да натиснем клавиш F12 и тогава ще се отвори Save As. Когато направим Save As, тук имаме една опция да запишем файла като Excel 1997 до 2003. По този начин Excel ще запише нашия файл в старата версия и като име може да направим просто същото име, но да добавим версия 2003 и да натиснем Save. Другото, което искам да обърна внимание е, че ако използваме по-ниска версия, което е непрепоръчително, т.е. хубаво е да си ползваме истинската версия на Excel, но да използваме Save As в по-ниска версия само когато изпращаме файл на друг човек, защото в по-ниските версии може да се загубят някои данни и по-ниските версии не поддържат някои по-нови обекти, които ги има в по-новите версии. Така че най-добрата практика, а и най-добрият съвет, който мога да ви дам, е да записвате и да ползвате формата XLSX и винаги да използвате него. И само когато ви се налага да преформатирате с Save As файла в по-стара версия, за да го изпращате на хора, които използват по-стар Excel. Когато излезна този формат, това беше голям проблем и много често се случваше някой да не може да си отвори файла, но с времето вече
Тези хора, които използват версия 2003 и по-стара, значително намаляха и всъщност рядко се среща вече, или все по-рядко се среща този проблем да изпратите на някой файл, той да не може да си го отвори, понеже е с прекалено стара версия на Excel. Все пак не е изключено и това да се случи. Имайте го в предвид, когато записвате вашите файлове и когато ги изпращате на други хора.